И здравейте, почитатели на X-Energy. Това е, мисля, че 9 епизод на Game Dev Tycoon. И сега чакам. Тамам направих една играта. Имаме 6 милиона, преместихме се в нов офис. Сега какво да направим? Ще ресърчна Medium Games. И тук е някакво съобщение. Това е много специална оферта. Ще го саботирам това. Така, добре. Аре, бе. Я да видя. Став лист 116.83. Аре, бе. Добре, да чакам, то ще са трейна на ето на това. Това ще станат едновременно. Аре, бе, кога пари? Времето е пари. Що говоря толкова тихо? Не знам. Мога ми чувате и телевизора, извинявам се за това. Тамам, точно. И нова игра. Няма да бъде Medium за сега още. Ще бъде... Аз не ресърчнах ли нова тема? Добре, значи ще бъде... Преди съм мисля, че съм Game Dev Match също съм правил. Или не съм ли? Правил ли съм Game Dev игра? Кога ще умреш? Евакуация земя. Спорът, Wild West. Super Heroes. Това? Да, Game Dev. Абе... Как съм... Чай сега видим какво да направим някъде, дето нямаш сянка. Някое... Не. Ще кръстя шериф Женшен. Wild West RPG. Шериф Женшен 2. Добре, значи. Wild West RPG. След това за всякакви или за... Да. Шериф. Жен 2. Също искам да се извиня за това, че не съм снимал скоро, просто нямах време. Сега за каква конзола върви. Ще ударя една пауза да видя на каква конзола ще върви хубаво това. Отново съм тук, реших да е на супер тест и третия, така и две графики. Не, трябваше да стреля. Тъпо. Сега за RPG-тата как бях? Story Quest матч бяха най-важни. Геймплей малко по-малко и енджина мисля, че не беше чак толкова важен. Мисля, че така беше. Ще видим. Никаква идея. Сега тук за RPG-та диалозите и левел дизайна трябваше да са някак само баш на макс. И Artificial Intelligence. Така, нещо такова. Да, добре. Добре, и другия прави. Усещам, че тази игра няма да е нещо, кой знае какво, ама... Значи тук, така, нещо такова. Бързо, бе, трябват ми дизайн точки. Те всъщност всякакви точки ми трябват.
30 точки дизайн ще има ли? Да. Ай сега да се оправи този бък. Готово. Ай. И Шериф Дженшен 2 постигна нов рекорд в дизайна и... Я видим енджин нещо. Добре. Гейм и Шериф Дженшен 6. 8. Добре. 7 за сега. 7 и тази сигурно ще е 7. Да. Не, 8. О. Добре. Значи... Сега... Гледаме си. Не. Тъп, трябва да направим... Не. Усещам, че и тук пак ще фалира, мама. Какво се прави? Сега ще... Research ти ще ресърчнеш нова тема, алтернативна история. Ти ще ресърчнеш самолет рейсинг. Не. Ти ще ресърчнеш Бетарай. Хексенерджи, така, добре, тия ресърчват моите... Не ми трябва благост. И направо сега нова игра още в началото, сега тя ще бъде... Добре, ти ме ресърчна ли рейсинг? Добре, алтернативна история, сега... Как трябва да не съм сигурен... Опа. Сега ще паузирам да видя. Тук съм. Няма да заправя за сега още такива медиум игри, защото нямам достатъчно... може би, не знам. Сега играта е за големи, Alternative History, Action, Venom и Game Engine 3. Сега играта ще се казва... Роботи срещу хора. Тъпо, ама. Тук ще сложа и такива графики. Арбе. Боже. Сега за екшън... Как бях? Майче геймплея беше най-важен. Стори квестовете не са. И енджина... Така. О, боже, направо да почвам отново. Добре, значи сега диалозите тук не са важни, левел дизайн е важен и Artificial Intelligence така. Това нищо за нищо не става. Тук е World Design е важен, графиките и саунда така. Аре. Бързо. О, боже. Плаче ми се. Плаче ми се направо. Плаче ми се от това, как ги направих тия. О, боже. 5. 6. 7. Вау. Направо 90 комплекс алгоритъм. Не. Да. Търси. Намери ми някой. То има 300 бая. То колко? 19 каза плата, то 8 каза плата, то 11 каза плата. Мисля да е то, въпреки че обаче има много. И то най-заслужава да го взема. Ще има трейна, welcome to train. Така, за да става по-бързо. Сайтите трябва да ги чакам да свикнат със стоя. А през това време те ще
Не. На теб ще трена Make I Think. Ти ще ресърчнеш. Ох, не топикс. Не, ох, боже. Какво да ресърчнеш ти? Ритъм. Сега да ги изчакам да свикнат един друг. Я ти докато те чакам да ресърчнеш ти една спай темичка. И добре, Play System. О, как искам PlayStation да излезе. Аре, ох, боже. Аре, почти. Ти си готов. Ти още не си. Сега став листа съм четвърти, той е първи, той е втори. Той не му ли си стигне левела, всъщност? Ох, боже, то технологията значи ще е доста добра. Не това бе. Fight Publishing Day. О, тия минимум скоро 7, тия много бе. Колко ще ми... Тия другите какви са? Ени топи си, ени... тая, минимум скоро 7, минимум скоро 6, майко на комп. Virtual Pet Action, аз имам тия теми. Airplay Simulation. Чува се дали аз се пробвам за симулацията на GameLink. Не мисля. Епи, вече имам PlayStation. Докато чакам тия ще трейна на себе си. Не, също не на себе си. На то ще му трейна това. То съм... добре, вдигна му се нещо. Това на вакансия ли трябва го... Ето за нищо не става. Ето бахти прот. Арела. Това на вакансия ли трябва да го пусна ли? Какво му стахна това? Добре. Трябва да пусна на вакансия, или аз мислех, че трябва да свикне със своя. Добре. Това е моя грешка. Ай сега да го изчакаме. Аз през това време това дано не се е видяло. Това със сигурно се е видял вече. И... добре. Готови сме. Develop new game. Medium. Big topic. Airplay. Не. Ще бъде... Ритъм. Не. Медие старова. Пайрат, не. Хорор геймдев. Какви ще се продават геймдев за големи? Я да удара пауза да видя... Не. Дай ще удара една паузичка. Тази игра ще е последната за клипа. Добре, тук съм. Тук виждате Play System, RPG. Тук играта проверих и Spy и Шпионин. Как ще се казва? Ще се казва... На место престъплението. Местопрестъпление. Местопрестъпление. Такива. Така.
Усещам, че се фалира тук, ама... Сега ще видим сега тук как се правят медиа мигери. Сигурно сте виждали от миналия. Сега за RPG-тата, как бях така, така и така. Е така. Усещам, че някой от тия ще се преумори, ама. Аре, за това, дето го купихме, само разчитам да ми вдигне технологията. Добре. Сега тук майко ливър ще прави това. Чеса. Така и така. Сега така и така. Супер. Айвор. Аре бе, бързо. Тук телефона ми звънна. Аре, че трябва да свършам. Бързо, бързо, преса игри. Прайса. Тук, така, не. Така. Добре, значи... Така. Тук малко... така ще го оставя. Така, айде бързо. Бързо, правете ги тия. Бързо, че искам игра да се получи хубава. Game Conversation, ще сложа един малък. Добре, технологията е горе-долу. Две точки дизайн, супер. И нов рекорд в технологията. Така, четвърти, втори Макс Оливър. И да, заплата, така и... Сега да видим... какво е това? Бос, плей, копия... някакви използват. Само ще ги предупредим. Не, 6. 5. Какво не им се получава на тия игри, бе? 6. 7. Еми, до скоро.